Ой, да лети и враг да победи. Преди 105 години на днешния ден камбаните на Александър Невски възвестиха падането на Одрин. Тази славна военна победа бе триумф на българския национален дух, въплатен в войниците и командирите по бойните полета на Тракия. Но тази победа остана в хрониките. Последва я политическо поражение, довело до една от най-големите национални трагедии. Изтреблението, преследването и разорението на тракийските българи е горчив урок, който ние не трябва да забравяме. Разрушените и заграбени домове и прекършените съдби не успяха да изпепелят родовата памет и надеждата, че справедливостта някой ден ще възтържествува. От семействата на бежанците израснаха нови поколения. Вие сте тук и продължавате да бъдете обединени в тракийските дружества, които пазят традициите и благородния завет. Не забравяй, но не отмъщавай. Скъпи сънародници, уважаеми тракийци, паметникът на Одринската епопея ни напомня и днес, че българският войник изпълни с храброст и всеотдайност своят дълг към тракийци. Но воинската доблест и непреклонност не може да изкупи слабостта на политиците, както на някогашните, така и на днешните. В този славен ден на Тракия, мястото на всеки български държавник е тук, сред вас. Да поискаме прошка, да почетем жертвите, да ви чуем и заедно да отстояваме правата ви на български граждани. Въпросът за дължимите обезщетения за имотите на тракийските бежанци е част от този ангажимент. И той не може да бъде премълчаван от никакви съображения. Това е въпрос на справедливост и на национално достоинство. Търсенето на решение на този казус не е анахронизъм, а е част от съвременния европейски прочит на историята. Той е в духа и практиката на днешната международна политика. И българското общество няма да допусне историческата истина да се приначава, а горчивите факти да се замитат под килима на геополитическите съображения. Така може би до някъде ще изкупим и дълга си пред нашите предци. Много от тях се отидаха с отворени очи, защото душите им останаха завинаги по родните места в Одринска и Беломорска Тракия. Нека бъде светла паметта на всички българи, отдали живота си за свободата и благоденствието на тракийци. Поклон пред паметта на героите, да живее България!